Нацията ни, да, бих казал, че нацията ни е болна и по-жалкото е не това, че е физически, а според мен е по-жалкото, че нацията ни е психически болна. Тоест, общо взето, последните години някак си наистина всичко се обезценява, всичко се обезмисля, всичко не върват на добре нещата, бих казал. А от медицинска гледна точка бих казал, че наистина нацията ни е болна и много, за съжаление, в последните години много млади хора вече боледуват, което е по-жалкото, защото, нали, нормално би могло да се каже, че един възрастен човек да боледува, но когато деца на 15, 16, 20 години боледуват, това вече не е хубаво. Че профилактиката е най-важното и най-същественото. За съжаление, в последните години би могло да се каже, че профилактиката я няма никаква. Но това, което човек сам би могъл да направи, е колкото може да водиме природосъобразен живот и да сме близко до природата. Това би ни помогнало в крайна сметка. Но в крайна сметка винаги може да се намери 2-3 пъти седмично време, човек да излезе в парка, да се разходи, да подиша чист въздух, да поспортува, ако може. Храненето да е умерено, да е балансирано, по възможност с екологично чисти храни, който би могъл да си го позволи, разбира се. И в крайна сметка да не се злоупотребява с вредни навици. Бих казал, че това е природосъобразният живот. Ами, билколечението е един процес, бих казал. Да, биха могли билките да лекуват всички болести. Сега, за съжаление, има пациенти, които не могат да се излекуват, но това вече няма значение дали се лекуват с билки, с операция или с медикаменти. Но като цяло билките биха могли да помогнат в много случаи и да излекуват много болести. Последните 25 години наистина не върви в правилната посока и неща, които преди 10 ноември, както е прието да се казва, имаше някои добри неща, дори и те се затриха, така да го кажем. Така че наистина не върви в правилната посока. Най-малкото простия пример. Не може една болница да е търговско дружество. Сега здравето на хората не е търговия, в крайна сметка. Така че защо се получава в момента това нещо? Източване, клинични пътеки и така нататък. След като това е търговско дружество, значи ние сме обърнали здравето на търговия. Което, както от която и страна да го гледаме, според мен много неща би трябвало да се променят. Да, медицината е скъпа, нали, и апаратурата е скъпа, и медикаментите са скъпа, и поддръжката на здравните заведения е скъпа, и заплащането трябва да е адекватно, но в крайна сметка нещата могат така да се регламентират, че всичко това наистина да е за благото на пациентите. А не парите да потъват някъде неизвестно къде.